Ще ти направя сега една баница, която е с сирене, яйца, масло, кашкавал и малко... Какво беше другото? Не знам. Кури за баница, например. Не. Така, разбърквам яйцата, натрошено сирене. Може да сложите кисело мляко, сода. Разбъркваме добре. Имаме точени кори. Хубаво е за целта да използваме поне 2 пласта от корите. Много важно първо нещо за баницата е да сложиме мазнина. Разтопено масло, след което сиренето с яйцата. Много важно е сирене. Значи баница без сирене. Около 2 кори и навивам. И завиваме така около тавата кръг. И така повтаряме няколко пъти. Баба ми слагаше капка любов в приготвянето на една баница, затова винаги беше много хубава. И малко така кашкавалче на сълце. Ма наистина баба ми винаги правеше баницата с точени кори, ама тя си ги точеше, ама аз нямам време. И затова пробвам с този вариант. Гледай след 20 минути какво става.